Клаус Юханис е на 55 години, етнически германец, физик по образование и лидер на румънската десница. Освен това, до сега беше кмет на трансилванския град Сибил. Той беше на поста в продължение на 14 години и е преизбиран на няколко пъти, винаги със смазваща предина. През 2007 Сибил беше културна столица на Европа, което доведе в града над милион туристи. Още преди да влезе на фронта на голямата политика, на Юханис се носеше славата на джентълмен и сериозен германец, който мълчи и действа. Политикът ще седне на президентското кресло с обещание за продължаване на борбата на Румъния срещу корупцията и за осигуряване на независимост на правосъдната система. Новата румънска първа дама е Кармен Юханис, преподавател по английски език в колеж в Сибил. Изборният резултат е огромна изненада, тъй като социологическите проучвания преди вода даваха победата на Понта, и то с около 10%. Въпреки това, още преди излизане на окончателните резултати, румънският премиер поздрави опонента си с победата. Въпреки изборната загуба, Виктор Понта не възнамерява да сдава министър-председателския пост. Избирателната активност на вота беше близо 60% и е сред най-високите през последните 20 години.